Здравейте, аз съм Diamond Mint и днес ще играя Talking Ben. Мистериозна игра, също така и като Анджела. Малко по-отвратителна. Така да звъннем на Talking Ben и да го питаме няколко неща. Анджела, хакер ли е? Yes. О, мага! Приятели, чухте ли това? Окей, добре. Тя отвлича ли деца? No. О, сигурен ли си? Сигурен ли си? Yes. Окей. Ти хакер ли си? Ти хакер ли си? Yes. О, мага! Ти в момента виждаш ли ме през предната камера? Виждаш ли ме през предната камера? Какво значи това? Yes. Приятели, видяхте ли това? Той ме вижда през предната камера. No. Yes. Yes. Така. Чуй, вярно ли е, че в момента снимам клип за YouTube? Какво означава това? Какво означава това? Така, явно няма да ми отговори. Според мен това хо-хо-хо означава нещо лошо. Така, вие видяхте какво ни отговори Talking Ben. Това е супер стряскащо, защото вече няколко пъти го питам този въпрос и ми отговаря същите отговори. Така че, не знам, не изтеглите тази игра и другите Talking приятели, защото... Ня. Да, ня. Не ги изтеглите, защото може наистина да имат хакери, не съм сигурна. А и по английските новини ги даваха, ако гледате за Talking Angela, по новините как я дават в английските новини, ще видите как един от те разказва, че е било отвлечено. Чао, за сега това е всичко от мен.